Губите пари от търговия и не знаете защо. Може би правите тези 5 смъртоносни грешки и те унищожават печалбите ви. Повечето трейдъри дори не осъзнават, че го правят. Но ако поправите само една от тези грешки, вашите печалби и доходност могат да скочат драстично. Гледайте до края, защото грешка номер 1 е абсолютният убиец на акаунти. Грешка номер 1. Овъртрейдинг. Тихият убиец на акаунти. Овъртрейдинг е капан, който унищожава повечето трейдъри. Виждате търговска възможност, влизате. После още една и преди да се усетите, сте направили 10 сделки за един час. Проблемът? Колкото повече търгувате, толкова повече грешки правите. Как да го избегнете? Определете максимален брой сделки на ден. Използвайте търговски план и влизайте само в сделки с висок шанс за успех. Правете почивки, за да избегнете емоционални решения. Грешка номер 2. Без стоп-лос, един удар и акаунтът ви е изтрит. Колко пъти сте влизали в сделка, мислейки, ще се върне, не ми трябва стоп-лос. И после бум, акаунтът ви е занулен. Умните трейдъри никога не рискуват всичко на една сделка. Ако не използвате стоп-лос, все едно играете руска рулетка с парите си. Кратко прекъсване, за да ви напомним, че ако искате да получите безплатен наръчник за това как да успеете в трейдинга, трябва да коментирате думата PDF долу в коментарите и ние ще ви го изпратим. Благодаря. Как да го избегнете? Винаги поставяйте стоп-лос според пазарната структура, а не според емоциите. Никога не рискувайте повече от 1 до 2% от акаунта си на сделка. Използвайте трейлинг стоп, за да заключите печалбите. Грешка номер 3. Гонене на пазара. Влизате твърде късно. Виждали ли сте как цената рязко скача и си мислите, не искам да изпусна тази възможност? И влизате в сделката, това се нарича гонене на пазара и е рецепта за бедствие. Ако влизате твърде късно, купувате високо и продавате ниско. Как да го избегнете? Изчакайте корекция, вместо да влизате импулсивно. Поставяйте сигнали и търгувайте според стратегия, а не според емоции. Използвайте лимитирани поръчки, за да влизате на оптимални цени. Грешка номер 4. Игнориране на управлението на риска. Най-бързият начин да загубите акаунта си. Ето истината. Няма значение дали имате най-добрата търговска стратегия в света. Ако не управлявате риска, ще загубите акаунта си. Професионалните трейдъри се фокусират върху запазването на капитала първо, след това върху печалбите. Как да го избегнете? Никога не рискувайте повече от 1 до 2% на сделка. Използвайте Risk to Reward съотношение поне 1:2. Диверсифицирайте сделките, вместо да влагате всичко в една. Грешка номер 5. Търговия с емоции. Най-големият убиец на акаунти. Най-голямата причина, поради която трейдерите се провалят, са емоциите. Страх, алчност, отмъстителна търговия, тези емоции контролират решенията ви и ви водят към загуби. Ако не контролирате емоциите си, ще продължавате да правите едни и същи грешки отново и отново. Как да го избегнете? Следвайте стриктен търговски план и не се отклонявайте. Приемете, че загубите са част от търговията, продължете напред и останете дисциплинирани. Водете търговски дневник, за да следите емоционалните си тригери. Сега вече знаеш кои са най-смъртоносните грешки в търговията и как да ги избегнеш. Ако прилагаш тези правила правилно, твоите резултати ще се подобрят значително. Ако това видео ти беше полезно, натисни бутона «Харесвам», абонирай се за канала и активирай известията, за да не пропускаш мощни търговски стратегии.